Здравейте отново, скъпи приятели! Нека днес да си поговорим малко за богомилите и по-специално за тяхната тайна книга. Така наречената тайна книга на богомилите. Искам да кажа някои неща и да обърна внимание на конкретни неща, да акцентирам. Да акцентирам върху нещо много важно. Тъй като в момента, в днешно време, има и жалки опити за фалшификация на богомилското учение и на истината като цяло. Аз просто обяснявам, когато истината бива фалшифицирана и се намесвам, няма как. Те, които фалшифицират, са всъщност от Бялото братство и изобщо цялата синархия в момента фалшифицира тая работа. Фалшифицира истината, за която се бореха богомилите. Богомилите, както знаете, са имали своите тайни книги, разпространявали се ги тайно и най-основната измежду тези книги се води тайната книга на богомилите. За тази книга са фърчали глави. Вие може да я намерите в интернет съвсем лесно, да я прочетете, да видите за какво става дума. Аз сега просто ще ви кажа няколко думи. Значи, тези, които са поне малко запознати с богомилство, знаят, че те са имали един доста по-различен светоглед, доста по-различна визия за сътворение, за Вселената, за нашия свят. И буквално са умирали за истината. Те са правили всичко за нея, да бъде истината, да излезе наяве. Хората да знаят за какво става дума и да се завърнат в истинския Бог, в истинската реалност. Богомилите и тяхната книга винаги са били трън в очите на църквата. И затова тя ги преследваше и ги избиваше по най-жесток начин. И по-конкретно става дума за Бога на църквата и на религията. Той беше този, който изтребваше и измъчваше богомилите и гностиците. Църквата и те, които непосредствено вършиха работата, бяха просто уръдия на това зло божество. Както знаете, богомилите твърдяха в своя дуалистичен светоглед, че материалният свят е всъщност творение на един зъл Бог, че той не е истинския, че отвъд материята и отвъд Създателят съществува един далеч по-висш Бог. Те твърдяха, че Бога на религията е зъл, отмъстителен, измамен Бог. Твърдяха, че човек може да се отскубне от тази реалност и да се завърне в истинската, от крилото на истинския Бог. Това обаче не остана незабелязано, не остана просто и така и затова те бяха преследвани. И пак казвам, най-жестоко избивани, изтребвани. Днес същия този Бог праща свои си слуги, които да лъжат, да мажат и да замаскират истината. Опитвайки се да прикрепят истината към този абсурд, наречен религия, наречен изобщо и аз не знам вече как да го нарека. В момента основните, които фалшифицират богомилството, това са от Бялото братство, всички лъжеучители на Бялото братство и всички хора, които ги следват. Разни овчици вярващи и така нататък, които просто няма да ги обсъждам. Във връзка с тая книга, накратко искам да кажа някои неща. Значи в нея съвсем ясно и недвусмислено се говори за създаването на света, как е станало, по какъв начин, кой как и защо е създал света. И се обяснява съвсем ясно, че създателят на нашия свят, който е всъщност Бога на религията, Бога на християни и мюсюлмани, е всъщност един зъл Бог, един зъл Сатана, който е създал този свят, разбира се, с користни цели, как това е било допуснато от Върховния истински Бог.
И това нещо в момента е нещо, на което искам да акцентирам, да обърна внимание, защото това е от върховна важност. Това е истината, която бялото братство се опитва да прикрие изобщо всички религиозни хора и фанатиците също. За това, че техният бог е всъщност зъл и че е един сатана. И в този ред на мисли искам само да ви зачита няколко реда от въпросната книга, за да видите за какво става дума. Макар че аз искам от вас вие сами да я прочетете. Това са буквално няколко странички. Но тази книга, пак казвам, хвърчали са глави за нея. За тази и за другите богомилски книги. Богомилите са били наистина велики истински посветени. И по-специално техните водачи. Да не изброяваме имена в момента, може би за тях ще направя. За някои от тях ще има последващи лекции, защото аз съм наистина възхитен от божеството, силата на духа, любовта и изобщо от цялото дело и целият живот на тези хора. Нека за да зачита нещо, за да знаете какво имам на предвид. Така, става дума за създаването на света, чета ви богомилската книга, тайната книга на богомилите. В момента се говори за Бога, който създава нашия свят, т.е. Бога на християните, Богът на религията. Слушайте, цитирам. И така, сатаната седна на твърдта и заповяда на ангела, който беше над въздуха, и на оня, който беше над водите. Момент само. И те подигнаха земята, в скоби, която беше във вода, и тя стана суха. После взе венеца на ангела, що беше над водите. От едната му половина направи светлината на месеца, от другата светлината на звездите. А от камъните на венеца, короната, направи всички небесни воинства и звезди. И след това направи своите служители ангели, според реда, установен при Всевишния, и създаде гръмотевицата, дъжда, градушката и снега, и над тях изпрати своите служители ангели. Той заповяда на земята да произвежда всякакви хвъркати и влечуги, дървета и треви, а на морето да произвежда риби и птици небесни. После намисли да направи човека, да прилича на него и да му слугува. За тая цел той заповяда на ангела на третото небе да влезе в глинано тяло. Пък като взе част от това тяло и направи друго във вид на жена, заповяда на ангела на второто небе да влезе в женското тяло. И ангелите, щом видяха, че са облечени в смъртна форма и че са различни по вид, много плакаха. От тези редове става съвсем ясно кой е създателят на нашия свят. Казва се, той бива наричан Сатана. Конкретно, изрично се говори за него като за един сатана. Създателят на нашия свят, на материалната реалност, който е Богът на християните и мюсюлманите, е наричан Сатана от богомили, гностици, посветени, истински посветени и от всички хора на истината. Именно за това, заради тази страшна тайна, че Богът е всъщност сатаната. Затова тези хора биват преследвани, измъчвани и избивани. Заради това, заради истината, защото това е истината. Затова съм седнал да правя тези лекции, ще направя още много. За да може една част от вас да се осъзнаят, да разберат за какво става дума и да навлязат в истината. Само истината може да ви спаси. Нищо друго. Разбира се, това няма да остане незабелязано от тъмните сили. И те ще ви преследват. Трябва да сте готови на преследване. Тайната книга на богомилите и другите книги съвсем ясно се говори за Богът Създател, Бога на християни и мюсюлмани, изобщо Бога на този свят. Че е всъщност истинският сатана, той самият, Богът. И за това се случват тези работи, за това се води тази гигантска война срещу посветените, мъдреците, гностиците. Затова е цялата тази работа. За да може тази велика истина да остане скрита и хората да продължат да живеят
в заблуда, да продължат да бъдат роби и да останат в матрицата. Ще продължавам да ви говоря на тая тема. Тази лекция беше кратка, просто обръщам внимание на това, защото в момента се води война срещу истината. Та е война, която винаги се е водила. И бялото братство фалшифицира. Те се опитват да прикрепят богомилството и гностицизма към християнство, по-специално към юдео-християнството. Мъчат се да ги смесят нещата, но няма да се получи. Следващата лекция най-вероятно ще бъде за толтеките и за богомилите ми се още една поне да направя. Абонирайте се за този канал, натиснете камбанка и лайк. Задължително се абонирайте, за да може да тръгне този канал, защото имам да ви казвам много важни неща. Това е просто загравка, това са общи думи. В момента говоря общи приказки, за да може повече хора да могат да чуят за какво става дума, да се заслушат и оттам нататък вече да започнат да говоря сериозно. Така че ви благодаря на всички, които ме слушате. Искам да знаете, че аз ще ви натваря с големи отговорности, които ви трябва да приемете заради истината и да свършите много, много от себе си. Благодаря ви още веднъж. До скоро!